влязох аз, там по преките минавам за ескейпа, разсъждавам гонка дива по града, македонките събра, всичките са мои фенки. Я поздравяйте гангстера, бе! Казва! Не така грозно, бе! Какво ще му пожелаете? Телефоните изключвам и с кошче се заключвам. Тремат през деня приятно, с нощи бе невероятно. А на бара зад хотела, пак ме чака клиентела. Вече съм в нежни длани, на вървежни сладорани. Те на мен не се надуват, микат страстно и влетуват. Ай ги феновете! Тихо в мерцедеса влизам. И когато тремат куки, се промъквам през полуки. София чакат на момчета, среща има месен петък. Клуба често се събира, бенцовете коментира. Карам в моя стил, с нощи яко съм препил. И няма грижи, мерцедеса яко движи. Въртим волана, лентата странична хвана. И няма грижи, мерцедеса яко движи. Тежко карам в моя стил, с нощи яко съм препил. И няма грижи.